На Елян мисийката. Майко, колко гадна камера имам. Коляното не е добре. Ние се изгубихме. Това е ден 32. Да, минало е един месец, както сме изчезнали. Водата свърши, ето както виждате, това не беше водоема. И да, като цяло това е. Тук има някакво трамплинче на Юли и колегите му. Има гора. Трябваше да си взема патката, ако я бях взел, щеше да е нов филм. Ето я и Мария. Мария, кажи здрасти, обърни се и кажи здрасти. Мария, кажи здрасти. Мария, не ма карай да развалям този кадър. Майко, Мария прави мъжката работа, тя е пълен хобот. Мария, имаш ли хобот между краката, бе? Майко, Мария, каква е добра. Да, Понка, това е своето колело. Да, това е вярно. И с твоето колело трябваше да опъвам с шприци. Допреди малко бяхме на хамак, бе. Там има козици. Майко, ако дойдем тук пияни,